Помнят го като апокалипсиса. До днес го наричат така. Унищожава домове, градини и мечти. Пред гнева на природата, каролските села са безпомощни. По обяд на 2 септември 2022 стотици местни жители преживяват кошмар, който още сънуват. Обилни дъждове предизвикват приливна вълна в 2 притока на река Стряма. Водата повлича със себе си дървета, пясък и камъни, препречили пътя й и причинява невиждани щети в Каравелово, Богдан и Слатина. След наводнението хиляди се стичат на помощ. Да изринат тинята, да прегърнат пострадалите, да прогонят отчаянието от разбитите къщи. Бях там с група приятели. Копаехме в безбрежната кал. Сякаш нямаше значение. Хаосът си оставаше хаос. Но за пострадалите, доброволците бяха светлина и те им се отблагодаряваха. Едно семейство ни подари круши, друго ни покани на чай. Знаеха, че трудното тепърва започва. Животът след бедствието. Но поне в най-тъмния си час не останаха сами. Година по-късно се върнах тук. Срещнах се с онези, които градят основи върху следите от разрушението. Исках да разбера как се възстановяват, защо се случи бедствието и можем ли да предотвратим следващото. Когато водата се понася към Каравелово, стихията влетява през тази улица. Залива стадиона, детската градина и читалището. Отнася животни и покъщнина. Срутва моста. Това е улица Еделвайс. От нея започва всичко. Каравелово беше хубаво село, ама сега стана потоп. Най-напред мен удави баба. Къщата на Райна Монева е в края на улицата. Точно до стадиона. Оттам идва водата. Бучени, но бучени. Реката вървеше от тук през дома, бе. Реката, значи, додолу 2 момчета мъчат да ме изведат от тук. Викам, баба, бягай, защото и вижда се за такова. И вижда се за 3, викам и 3-мата. Ей така, вълните върват, аз гледам на комшините как падат работите. Моите само слушам, не мога. Един път като рече лумбур, викам край и племената замина. И племената викам замина. Ма изведох, видях, че племената се диема. Няма навеси, няма сушени, няма 1 тон жито, няма електрожен, няма ирномелка. 10 варела бие пълни с жито, няма ги. Няма кокошка, няма пили, нищо. Единствено кученцето ми беше останало. Аз съм първата къща, няма. Аз поех всичката буря, аз я поех. Цялото село се сбра отговори да гледат, ама никой не може да ми помогне. Всеки ви казва, тя се отдави. Тя се отдави. Жива съм. Не съм се отдавила. Знам, че ей, как златна, ма тя само тя ми остане от отдавенето. Само тя ми остана. Виж, водата тоді е била до прозорците. До тук е. Нататък виж. До прозорците беше песик. След наводнението къщата е пълна скал. Баба Райна се мести в Карлово. 6 месеца ремонтира дома й. После се връща тук. Искаш ли захар? Не, благодаря. Добре. Без захар. Без захар. Приготвила ми е кафе и сладкиш. Това е далеч по-добро посрещане, отколкото тя самата получава. Знаеш ли, че като се прибрах вкъщи прибив змийче? Ето, тама не знам, тук отварям вратата, мали нещо черно, към така, като връват от това е, дето грейките. Нали имат връви. Викам, боже ми, тази връв пък откъде дойде? Погледна в то и го наринах на лопатата и айде, да го няма. Как ви се отрази това Много лошо. Много лошо. Аз ти казвам, аз уж съм курашлийка, обаче да ти кажа, 2 души са ми мрели в ръцете, не съм се оплашила толкова, колкото сега се оплаших. Много, много лошо ми подейства. Значи 6 месеца бях от дъщерята, аз как и на нощта не отпуснах да заспа. Аз и тук не мога да спа сега. Аз само като си помисля, какво стана из един път, като се шукне малко, тропни са, скачам веднага. На 24 часа, ако спът 2 часа, пак бива.
Ако спят 2 часа. През нощта, ако се бе случило, поне 50 човека ще се ударили. Поне 50, айде не са, защото 100 къщи викат, че 100 и няколко къща наводнени. Ама най-малко 50, най-напред аз ще се отдава. Като завали тук, страх ли ви? Много. Лято с 2 пъти валя, ама като... Сега поне бе кротък. Цял ден валя завчера, обаче бе кротък. А като затропа се едно, че град вали. Пак няма тай страх. Няма тай страх, няма смеш да излезеш. Този жител на Каравелово все още обича да излиза. Засичам го случайно в другия край на улица Еделвайс, близо до разрушения мост. Клайв Топлис може и да не е роден тук, но селото е неговият дом. Мести се от Англия преди 15 години. Работел като чертожник на метални конструкции. Доставчик на пица го посъветвал да посети България. Така открил спокойствието на природата. When I came to Bulgaria, I had a heart condition. Due to stress at work, the heart muscle had enlarged and my blood pressure was so high. And I went to see a specialist in Carlisle, heart specialist. And after 2 years, it recovered. In England, they said it would never recover, but I've recovered. And they say now I have the heart of a sportsman. Wow. So Bulgaria... And Bulgaria has given me a second life. Местните му казват Чичко сам, защото всичко прави сам, с двете си ръце. Но когато вижда последиците от наводнението, знае, че ще са нужни много повече. For maybe nearly a week, I could hear in the distance a lot of roaring. I didn't know what it was. And a week later, I realized it was the water from the river. And it was massive. The amount of water, you couldn't imagine. Trees of nearly 1/2 meter diameter were just crashing into buildings, acting like battering rams, destroying everything in the path. When I first came down to have a look, and I saw the destruction and the damage done to the restaurant, and the bridge gone, I couldn't believe it. It was, and some of the size of the trees that it brought down. It was difficult to imagine how something so heavy could be brought down so easily. Shock. Pure shock. Ето виж рекичката в момента колко е дълбока. А пък има хора, които не вярват, че такава река може да предизвика такива бели. Всичко, което не се поддържа, водата винаги си намира път. Въпросът е, че ако припречим пътя на водата, тя ще отиде настрани. А пък настрани ние сме си направили къщите и селата. Това е истина. След бедствието, Георги Влайков веднага идва на помощ в карловските села. Не му е за първи път. Участвал е в доброволчески акции из цяла България. А през февруари 2023 се включи в спасителната операция след унищожителното земетресение в Турция и Сирия, взело над 50 000 жертви. Срещаме се на стадиона на Каравелово, или поне каквото е останало от него. Тук е входът на улица Еделвайс. На метри от нас е къщата на баба Райна. Под краката ни някога е имало игрище. Не и след стихията. В първите там часове, да, тук водната вълна минава от тук и всъщност всичко, което тя носи, след това беше останало тук в равното. Беше доста страшна гледка. Лошото беше, че имаше страшно много кали вътре в селата. Просто където е минала водата, имаше хора, които се притесняваха, че когато се задържи водата с дни, нали, на мястото, всъщност заради влажната почва, основите почват да пропадат, нали, къщата почва да се килва на една или на друга страна. И всъщност, принципно, един от стандартните неща, които се правят след такъв тип бедствие, специално наводнение, е, че след това къщите се обследват. И, нали, ти както си мислил, че примерно, да, ще си изхвърлиш по къщината, ще смениш заедно с примерно мебели, там електроуреди и така нататък, ще направиш, деца вика, козметичен ремонт на шпакловка и боя, изведнъж идва един човек и ти казва, не, всъщност тази къща е опасна, не мога да живееш в нея. Ние винаги се надяваме хората малко да са попреувеличили това, което ни казват от гледна точка на мащаб на бедствие. И всъщност първото нещо, което правим, когато пристигна на място, е да видим колко всъщност е зле.
най-важните неща, които първо гледаме, има ли хора, на които може да помогнем. И това е първият приоритет. Има ли човек, който все още е в беда и ние може да го помогнем, евакуираме, окажем до лекарска помощ и така нататък. Когато пътувахте насам, когато видяхте след това каква е ситуацията, преувеличена ли беше? Ами, за съжаление, не беше преувеличена. Конкретно в този случай, според мен местните хора не очакваха, че всъщност ще срещнат такава съпричастност и че хората ще се дигнат от другия край на страната и ще отидат тук, за да помогнат някой, който не познават и който по никакъв начин няма да ги увъзмезди за това, че е дошъл да помогне, нали? Защото ние сме доброволци. Не говоря само за физическа работа, за психологическа подкрепа, носиха храна. Нали, имаше хора, които се свързваха и с нас и казваха: аз съм лекар, аз съм парамедик, ако има нещо, нали, мога да помогна. Ние малко говорим за доброволчеството преди COVID и след COVID, защото ако има нещо положително изобщо в цялото нещо с цялата сага с COVID, беше, че това даде един тласък на доброволчеството и хората малко или много започнаха да осъзнават, че има неща, които не могат да контролират и ако имат силата да помогнат на някой, като се обединят, това е на доброволен принцип и затова и работата с доброволци стана доста по-мащабна. Ако това наводнение беше станало примерно преди 10 години, може би нямаше да има нито този отзвук, нито тази доброволческа подкрепа, която имаше миналата година. Фотографът Анастас Търпанов документира бедствието. С очите си вижда как енергията на доброволците вдига местните след трагедията. И той не ги е забравил. От тогава насам през няколко седмици идва в Каравелово, за да разкаже историите им. На Архангелов ден пак е тук, в църквата, която скоро ще има нов облик. Питам го какво е видял през изминалата година. Видях страх, видях осамотение, видях разделение, но също така видях и надежда, и помощ, и опит да се съгради наново живота на хората и да се върнат доколкото могат към предишния си начин на живот, колкото и дълго време да отнеме това и колкото и да е трудно. На 3 и 4 септември хората бяха унили, газиха в кал до коленете, не знаеха какво става. Почти нямаше помощ, само малко гражданска защита, полиция тук се грижаха за какво става в селата. И после на 6 дойдоха много доброволци. Ситуацията взе да се променя. Така малко оживиха се селата, хората видяха, че има помощ, не са оставени сами. Влизал съм в десетки къщи, съм говорил с много хора, както непосредствено след наводнението, така и в последващите месеци, докато си възстановяваха къщите, дворовете, ремонти, градините, който каквото има. Ето го, това е стадиона. Да. Тази също е. Това също е Каравелово. Ето това е точно тук долу под църквата. Има едно малко детенце тук живее, си играе отпред в натрупания пясък. Това е баба Мина, която почина. Ето я Дора в читалището, няколко дена след наводнението, ринетиня от сцената. And my good friend, recently deceased, Dora, she was a pillar of the community. It was her life. The tradition, the celebrations were her life. She enjoyed being speaker to all the main events in Karlovo, the Rose Festival in Karlovo, and she was proud of Karavellovo, representing, wanted Karavellovo to be always on the map. She helped to produce the money to renovate the cultural centre, etc. And then afterwards was expected to produce all the documentation. How can you do this? It's massive work. You need an accountant for this. The stress must have been immense. But then she had a stroke, and within a month she's now deceased. And the stress killed her.
За мое голямо съжаление мога да кажа, че в тази една година доста възрастни хора и не само възрастни хора в селата починаха. И в официалната статистика няма жертви на наводнението по време на самото наводнение, но от няколко дена след наводнението възрастни хора започнаха да си отиват и голяма част от тях семейството им казват, че от мъка, защото не могат да прежалят какво са загубили. С доста хора съм говорил, те ми казват, че се будят нощем от страх, ако има дъжд, излизат да гледат навънка, проверяват дали водата не идва, сънуват, че водата идва. И това нещо тази невидима травма е по-трудната за излекуване. Тъгуват, примерно, за овощните им дръвчета от двора. И те казват, че си искат овощите дръвчета обратно. Колко време ще отнеме овощките да им се върнат и те да си наберат плодовете на дърветата. Ще минат години. Ремонтите текат с пълна сила. Нови улици, нови тротуари. В къщите вече няма кал. Около тях се издигат нови довари. Сякаш по-високи и по-дебели от предишните. Всяка къща е укрепление. Хората създават укрепление. И то малко и метафорично, но и буквално така се получава. И се изолират. Позатвориха се в себе си, изолираха се. Хората как се възстановяват? Кой както мой. Кой както мой се възстановява. Нашето село беше много задружно. Някой да почне къща да прави. Каквото и да се строи. Селото се събираше да наливат плоча. Сега те гледат и никой не отива да седат. В ресторанта седат и да ти пият. Никой не ги интересува, че ти си пострадал. Никой не ги интересува. От чужди хора пратиха пари да ни помогнат. Нашите хора, не знам. Това бедствие не ви ли сближи по някакъв начин? Не. Повече на разедини. Не да не изближило. Повече на разедини. Станахме егоисти. Защо това да има, пък другият да няма? Това стана. Завиждат си то много. Много. Малко като тръгнеш напред, Откъде зима? Взели се от спестяванията си. От баба Райна научих, че почти никой нямал застраховка. Потърсили са приятели за подкрепа. Теглили са заеми. Още помощ идва от обществото. Дарители събраха почти 2 милиона лева за пострадалите. Парите се разпределят според сериозността на щетите. Някои семейства получиха по 16 000 лева, но за повечето бяха отделени между 1000 и 5000. Междувременно, държавата отпусна еднократно по няколко хиляди лева. Но голяма част от средствата са за електроуреди или обзавеждане, от което местните споделят, че нямат нужда. Бившата кметица на Каравелово, Славка Червенкова, ми казва, че това не е достатъчно. Една от помощите, които държавата беше необходимо да направи спрямо всички пострадали, за строителни материали. А всичките помощи, които се даваха навсякъде, беше описано това, че не може да се закупуват строителни материали. Ти първо трябва да освежиш дома си, да изградиш това, което си загубил, за да слагаш мебели. Никой не беше подготвен за нещо такова. Самата държава не беше подготвена. Как оценявате реакцията и на общината, и вашата като кмет? При това мащабно наводнение, което се получи при нас, беше невъзможно да направим каквото и да било. Това, което сме могли, това, което е било по силите ни, на моите работници, на групата за бедствия и аварии, на мен като кмет на населеното место, мисля, че сме го направили. Защото започнахме, много хора извозихме в кметството. Извиках познати, които имаха камиончета, такива, с които можехме да преминаваме през тази придошла голяма вода. Семейства с деца. Някъде около 35 човека, преди да дойде силната последна вълна, която вече раздели селото на две, всички тези хора бяха извозени от нас в кметството и те приспаха там. Мисля, че реакциите ни бяха такива, каквито трябваше да бъдат. Адекватни. Червенкова подчертава усилията на екипа си и след наводнението. Показва ми ремонтираната детска градина. И тя е на улица Еделвайс. Но оценката на местните е смесена. На изборите бившата кметица не успя да се пребори за трети мандат в Каравелово. Вместо нея избраха нов управник. А докато в община Карлово се съвземаха от водния ад, друг потоп удари Южното Черноморие. Отново през септември, но през 2023. И тук проливни дъждове причиниха наводнение, което заля населени места и плажове. Повреди пътища и инфраструктура. Този път имаше и жертви.
4. Всички погубени на този мост на река Черна. 2 месеца след бедствието, дупката в него все още зееше, но огражденията не пречеха на местните, които видях да го пресичат. Друг важен мост, на основния път към Ахтопол, беше съборен и се изграждаше наново. На тежко пострадалия плаж Нестинарка, следите от стихията бяха трудно забележими, с изключение на няколко големи купчини боклук и отломки. И макар по Черноморския бряг да нямаше толкова разрушени домове, и тук остава страхът, че следващата подобна катастрофа дебне затъгала. Но защо се случиха тези наводнения? Неизбежни ли бяха или ние ги предизвикахме? Имах нужда от отговор. Потърсих ги в Софийския университет. Доцент Стелян Димитров е директор на Националния университетски център Геопространствени изследвания и технологии. С екипа си прави научен анализ на бедствията. Когато се случи такова бедствие, такава трагедия, хората обикновено търсят виновен. В случая можем ли да кажем, че има виновен в Карловските села и в Царево? Причината за наводнението е големия валеж, който е паднал, голямото количество валеж, което се е изляло в тези територии за сравнително кратко време. Затова не може да има виновен. Затова виновни са климата, климатичните промени, можем да говорим много и по тази тема. Що се отнася до това, когато имаме щети, обикновено тогава има и човешка вина. При Карловските села основната причина е свързана с това, че преди години е имало сравнително неправилни практики на залесяване. Съответно, много по-лесно се изкореняват дърветата, които не са от правилния тип за залесяване, и това всъщност е допринесло до за случването на самото бедствие. Според Димитров, в Царево, при плаж Нестинарка, може да се търси друга човешка грешка – застрояване. Остава за мен неясно как е получено разрешение за строеж на такива апарт-комплекси, хотели в заливната зона на реката Лисево дере, където стана и всъщност заливането на тия комплекси. Напълно това, което се е случило, съвпада и с модела, който е отразен в картата на заплахата и риска от наводнение. Тоест там някой не си е свършил работата, когато е правил оценка на тая територия, преди същата да бъде застроена. А какъв е начинът да се пазим от наводнения? Стихията разкри и възможни решения. Едно такова откриваме в Каравелово. Там имаме и едно щастие в нещастието. Има една много голяма заливна зона непосредствено преди самото село, където е станало разливането и убиването на скоростта на вълната, което в последствие е довело просто до наводняване, не и до разрушаване на жилищните сгради в самото село. Но там вълната е била с 300 метра. Това е стадиона, за който говорите? Това е, стадиона, който вече го няма, разбира се, защото е както се казва, преформатиран от водата. Можем ли да кажем, че този стадион е спасил човешки животи? Със сигурност. Ако беше запазена скоростта, тези всички отломки щяха да причинят много по-големи щети в Каравелово. А той с такава цел ли е бил проектиран и това е късмет? Не, това е чист късмет. Освен в Каравелово, изследването на Димитров и екипа му води до още едно ключово разкритие след трагедията в Царево. Това, което всъщност стана видно, това, което застехме, всъщност е колата на 3 от жертвите. Ето я. Във водата. Така беше открита всъщност колата, благодарение на това заснемане. Това можем да правим. Можем наистина да изследваме тези територии, да имаме по-добра информация и съответно да се съобразяваме с тази информация, защото едно е да имаме информация, както примерно в случая с Царево, там в района на Нестинарка, ние имаме информация, че може да се случи и всеки нормален човек ще види, че там има риск от подобно бедствие, ако разположиме сгради, но някой не се е съобразил с това. Със сигурност ще има по-чести такива събития, ние вече ги виждаме. Те засилват своя интензитет. В района на Царево, където се случи бедствието, е именно такъв район с значителен потенциален риск от наводнение. Там са се случвали такива бедствия. Но района в Каравелово и Богдан не попада в район с значителен риск от наводнение. Което означава, че може би ние трябва да преосмислим в немалка степен наистина къде сме определили тези райони. Нашата инфраструктура не е съобразена с тези нови климатични условия и това е може би най-големият проблем, който имаме. Какъв е големият урок от тези наводнения в България през последната година? Големият урок е, че хората трябва да се обучават
трябва да могат да реагират адекватно и жителите, и администрацията. Обучението не приключва, когато завършиш училище, трябва да се учим цял живот. В Каравелово вече не чакат някой да им помогне. Строят живота си наново. За 1 година са изминали дълъг път, но част от него остава все така разрушена. Това е улица Еделвайс, нали? Точно така. Това, доколкото знам, е една от най-пострадалите улици. Точно така. Няма как да не ви питам. Улицата е асфалтирана до средата. Така е, да. Средствата, които имахме, бяха толкова за тази улица. Ще бъде продължена до година. Добре, може ли за най-пострадалата улица, вие даже го признавате в други интервюта, може ли за най-пострадалата улица да няма пари да се завърши до стадиона? Вижте, тези въпроси, аз не мога да отговоря на тях. 50 метра са. За 50 метра няма 35 000 евро искало. Ще ги дадеш, бе? Баба Райна чака улицата да стигне и до нейната къща. Ако не я пази държавата, тя ще се пази сама. Вече има застраховка. Често гледа към стадиона. Той я е спасил. Някой ден тук пак ще има деца. Пак ще играят. Но за сега е тихо. Чува шепота на реката. И се моли той отново да не се превърне в рев.